да благодаря на парламента за това, че организира изслушването по изключително честен и добър начин. Благодарна съм на всички представители на Европейския парламент, които зададоха въпросите си. Изключително компетентни, конструктивни въпроси. Се надявам да съм успяла в рамките на 2 минути, които имах като време, да представя моята визия за този изключително важен ресор. Виждате колко високо в фокуса е той. Няколко доклада по него, на Драги, преди това Лета, след което Хейдур. И очевидно подкрепата в Европейския парламент за по-силен, по-висок бюджет, по-фокусирана програма е изключително високо и аз се надявам да съм успяла да представя визията си и разбира се да имам възможност, ако бъда одобрена, да изпълня тази визия, работейки в интересите на всеки един европейски граждан. Благодаря за вниманието.